Здравейте, спортуващи хора! Днес стягаме една много важна част от тялото, коремните ни мускули. Ще започнем с по-лесни движения. Ако наистина ви е лесно и сте по-опитни в пилатес или в йога, може да си направите няколко серии от тях. Лягаме си по гръб и ще прегърнем десния крак. Коляното ни остава на известно разстояние от корема. Вдишваме си в тази позиция. С издишането обаче притегляме бедрото силно към нас и стягате корем още по-силно навътре. Отново отпускаме, вдишваме, с издишането теглим бедрото и по-скоро корема да го тегли, вие не бутайте силно. Продължаваме така за още 3 повторения. С вашето темпо, вашето дишане, вдишваме покой отпуснати и издишаме, стягаме корем, прибираме бедрото. Още веднъж и ще задържим бедрото близо до нас. И сега правим почти същите движения с главата. Вдишваме както си лежим, с издишането повдигаме чело нагоре. Отново отпускаме долу, вдишваме. Издишаме, стягаме корем, нека той да ни тегли нагоре, да не е врата. Още за 3. Издишваме нагоре. Още 2. Един последен път. И главата ни ще остане горе по възможност, ако не я връщате на пода. Движим левия крак, повдигаме го съвсем ниско над пода и си правим няколко малки кръга в едната посока. Дръжте корема активен през това време, пак да не ви заболи врата, да стягаме него. Въртим на другата страна. За още 3, 2 и започваме да движим крак нагоре и надолу. Бавно нагоре. И още по-бавно надолу. Още 4. Вдишваме в едната посока, издишваме в другата. Още 3. Още 2. Последен път и ще задържим кръка горе. Правим си същите кръгове и горе. Въртим на едната страна и на другата. Пускаме бавно додолу. Осупваме се. Дясна ръка нека да дойде страни, десния крак в ляво. Задръжте за малко, по-дълбок дъх. Връщаме се в център. Разтърсваме краката и правим същото и в другата посока. Прегръщаме левия крак, коляното ни остава на известно разстояние от корема. Дишваме в тази позиция, с издишането стягаме силно корем навътре. Все едно искате да влезете в тесни дънки, прибираме бедрото към нас. Отпускаме и продължаваме за още 4 такива повторения. Отново с вашето темпо, с вашия дъх. Може би още веднъж ни остана и ще задържим корема, много стегнат, активен, бедрото близо до нас, движим главата. Вдишваме както си лежим, издишваме с чело нагоре. Още за 4, вдишваме долу и издишваме горе. Още 3. Нека отново корема да ви тегли. Уверете се, че не е врата. Още 2. Последен път главата ни остава горе. Движим десен крак ниско над пода, няколко кръга. Сменяме посоката. Дръжте тялото стабилно, да не се клати цялото. Дигаме бавно крак нагоре. И още по-бавно спускаме додолу. Още 4. Още 3. Последни 2. Последен път остава горе да се нарисуваме кръговете и тук, в едната посока. И в другата. Бавно отпускаме додолу крак, отпускате и главата. Лява ръка нека да дойде страни от вас, ляво коляно да отиде в дясно. Задържаме за едно отдишване, бавно издишване. Връщаме се по гръб и повтаряме движенията само още веднъж с двата крака заедно. Прегръщаме и двете колена. Пак дишваме в тази позиция с издишане силно корем навътре и бедрата да дойдат към вас. Отпускаме. Още за 4. Още 3. Още 2. Усетете корема да тегли бедрата, не вие да бутате отгоре. Последен път. Задържаме ги близо до нас. Пак движим главата, вдишваме долу, издишаме си горе. Още 4. 3. Последни 2. Мислете си за корема, прибираме пък навътре. Последен път оставаме горе.
Сложете длани за тила. Повдигаме краката. Рисуваме си малките кръгове. Първо тук, в едната посока. И на другата страна. Ще сваляме крака бавно надолу, може да не стига до пода. Спускате ги до там, докъдето кръста не се отлепва от земята. И бавно връщаме нагоре. Още 4. Бавно надолу. И бавно нагоре. Още 3. Дишайте. Обикновено издишаме в позицията, в която ни е по-трудно. Още 2. Нарочно корема да се стяга и да държи краката. Последен път. И сега, ако може, ще си задържим с краката напред, по-високо, ако имате напрежение в кръста, или по-ниско, ако си имате вече силни коремни мускули. Изпъваме и ръцете за една ниска лодка. Дръжте, можете, за още 3, 2 и се събираме нагоре до една цяла лодка. И отпускаме. Прегръщате коленете, отпускате главата и гърба, поемате си един дъх в покой и се поздравявате.